Избрахме да говорим за отзвука, който те предизвикват в чужбина и за това какви очаквания имат от бъдещото управление на България, партньорите ни от Европейския съюз и НАТО, Съединените щати и Русия, разбира се и страните от Балканите. Първият коментар по темата ще бъде на румънския анализатор Сорин Юница, директор на организацията Експерт Форум. Сорин Юница е експерт по реформа на публичната администрация, по развитие и по местна политика, съветник на Съвета на Европа, Световната банка и програмата за развитие на ООН за Източна Европа и Балканите. За отзвука на вота у нас в Букурещ с Сорин Юница разговаря колегата Владимир Митев. Отразихте подробно българските избори и политическата ситуация в България в серия от публикации във Фейсбук и в румънските медии. Какви са вашите заключения за случващото се в България? Хубаво е, че след тези избори България става малко по-плуралистична. Въпреки голямата неяснота за това какво следва, мисля, че монополът върху българската политика на партията на Бойко Борисов и на социалистите бе разбит. Появиха се нови актьори на политическата сцена. В това отношение има прилики с Румъния, където също има нови партии. Например, гражданската партия Съюз Спасете Румъния, която направи улични демонстрации, а сега е в правителството. Може подобната на тях българска партия Демократична България също да влезе в управлението в някаква коалиция. Ще трябва да се водят разговори. Да, ще има разочаровани избиратели от развоя на преговорите, но политиката се прави с компромиси. Имах момент на дежаву в изборната нощ в България. Борисов спечели изборите, макар и с недостатъчен резултат, за да управлявате, като е в изолация. И каза: предлагам ви мир. През 2016 година Социал-демократическата партия също спечели румънските парламентарни избори с исторически резултат от над 45%. И нейният лидер Ливио Драгна също така каза: искам мир. А това, което последва, беше война. Не трябва да вярваме на нито един от двамата. Драгня каза това, но бе и много поляризираща личност. Същото може да се каже за Борисов. Хората имат много крайни мнения за него. Ясно е, че сега Борисов иска мир, защото няма друго решение. Може би иска да спечели време до президентските избори, защото политическата игра ще се рестартира след този вод. Сега се говори за експертно правителство, но никой не смята, че такъв кабинет ще работи 4 години. България наистина ще се изгради правова държава, но трябват други хора, които да го направят. Интересно обаче, че Драгня беше по ясен начин против технократския сектор в румънската политика. А ГЕРБ каква партия е? Технократска или популистка? Трудно ми е да преценя. Мисля, че е партия, която се опита да обхване всички с единствената идея да е на власт. Драгня беше подобен като профил, но чадърът, който Борисов се опитва да разпъне над всички, много се сви. Борисов имаше дълъг политически живот. Не сме имали друга подобна фигура в нашите две страни. Той не влезе в спор с европейските си партньори, но и не направи това, което се искаше от него. Наблюдава се едно определено оттегляне на силите, които са про-Тръмп и про-Орбан. Доколкото ГЕРБ, БСП и ВМРО бяха партии, които бяха настроени за времената на Тръмп, а явно не толкова добре за времето на Байден. Самият Тръмп вече го няма, а с това залязва звездата и на привържениците му. Същото е в Румъния. Може би един политически цикъл приключва в нашия регион. Ще останат Вучич, Орбан и Ердоган, харизматични лидери, които печелят избори с този дневен ред. Но е окуражаващо, че не следваме всички този модел. Оставането извън парламента на националистическите формации в България може би ще успокои напрежението със Северна Македония. България има външна политика най-вече по отношение на една държава, Северна Македония. Колко добре се разбира същността на българо-македонския спор в Румъния? Не мисля, че румънците знаят за напрежението между двете страни. Ние не говорим славянски езици и не можем да преценим колко се различава езикът в Скопие от този в София. Вярвам, че след изборите нещата ще се успокоят и европейският път на Република Северна Македония ще се деблокира. Възможно ли е някога в бъдещето румънци и българи да действат заедно във външната политика, например по отношение на Западните Балкани? Може би утопия, при положение, че не познаваме историята на своя съсед. Мисля, че вече правим това, но не го осъзнаваме. Принадлежността ни към Европейския съюз е огромна реализация. Това е голям успех за Румъния и България. Успех е, че източните Балкани са източник на стабилност. Ние в София и Букурещ не разбираме, че дори нашата несъвършена политика може да е източник на стабилност за Западните Балкани. Румъния вижда регионалните отношения основно през призмата на сигурността, но като за България са важни най-вече в икономически план. Вие наблюдавате инфраструктурното развитие в Румъния и в региона.
Дали не идва времето, когато нашите две страни ще развият трансграничната си инфраструктура? Проектът е мара инфраструктура, сигурен вряса. Би било много хубаво да има инфраструктурни проекти, но знаете колко трудно се движат в това отношение и двете страни. Единствената възможност за развитието на тези проекти е да се осигури европейско финансиране. Не очаквам големи американски инвестиции нито в Румъния, нито в България. Тези инвестиции не зависят от американския президент или от разговори за сътрудничество. Те почиват на хладни сметки. Важен е чадърът на сигурността, а инфраструктурата ще се прави с европейски пари. Каза румънският анализатор Сорин Юница, директор на организацията Експерт Форум. Разговорът с него беше на колегата Владимир Митев, който от години следи политическите и не само политическите процеси в Румъния. И след като разбрахме как от Букурещ изглеждат изборите в България, ще поставим още един коментар по темата. Той ще бъде на дипломата и експерт по международни отношения и директор на Института за икономика и международни отношения Любомир Кючуков. Здравейте! Здравейте! Така, господин Кючуков, чухме как в Румъния виждат изборите на 4 април у нас, но пък аз съм любопитен да разбера какво показват вашите наблюдения, как Европа оценява и моментната политическа ситуация у нас, която след вота се оказа доста разнолика. България не е в центъра на политическия интерес в Европа и това с пълна сила важи и за проведените парламентарни избори от нас, на които беше отделено твърде периферно внимание. Позитивното е, че в Румъния очевидно това е предизвикало определен интерес. Трябва да се каже, че въпросите за управлението на България все пак се решават в София, а не в Брюксел. Но както показаха дори изборите в САЩ, международният контекст има своето значение. Да, разбира се. По принцип, националните избори не са предмет на коментар на междудържавно ниво в Европейския съюз. Обикновено те се коментират от партийните обединения. И бих казал, че веднага прави впечатление, че двете големи европейски партийни формации, Европейската народна партия и партията на европейските социалисти, се държаха твърде дистанцирано от изборите в България и своите партии членки. Като и двете, това беше поради резерви спрямо позициите на българските членки на съответните две формации. Що се отнася до общоевропейско ниво, то там на коментар подлежат не толкова изборите, колкото политиките, националните политики. А позицията на институциите на Европейския съюз прямо управлението на страната е достатъчно ясна и бих казал достатъчно критична. До сегашното управление имам предвид, формулирана в докладите на Европейската комисия и в резолюциите на Европейския парламент, особено по теми като върховенството на закона, корупцията и свободата на медиите. Нещо повече, от лятото на миналата година ние наблюдавахме, че там очевидно в тези документи прозираше подкрепа към протестиращите. Господин Кючуков, само борбата с корупцията и върховенството на закона ли са нещата, които тревожат Брюксел? Има ли и нещо друго, което може би не сме му обръщали толкова внимание? Да, вие споменахте протестите, те като че ли някак си бяха така акцента, когато се случваха лятото на миналата година. Безспорно това бяха двата основни елемента, които постоянно присъстват в европейските официални оценки по отношение на България, но протестите извадиха на преден план и още едно притеснение, че в твърде голяма степен българската политика се доближава до това, което притеснява основно Европа, а то беше доминацията на популистски и националистически сили в двете правителства. Разликата може би между България и тези две страни е, че докато там тези две тенденции, популистската и националистическата, бяха съсредоточени в една партия, в България те управляваха като коалиция. И между другото, това е един от елементите, който може да се проследи в реакциите след нашите избори, като че ли има една въздишка на облекчение, тя се зачу и от Букурещ, че партиите от патриотичния блок,
които между другото в Европейския съюз са разглеждани като част от европейската дясно-популистска и националистическа вълна, не успяха да влязат в парламента. Втората тенденция е като че очакване за промяна след повече от 10 годишно управление на ГЕРБ. И третата е несигурност. Несигурност от неяснотата на политическата линия, която би поело едно правителство на протестните формации. Тоест настроението се колебаят в диапазона от надеждата до несигурността в Европа. Защото от една страна Европейски съюз наистина очаква най-после борбата с корупцията да премине от етапа на мимикрия към реални действия, но от друга страна се притеснява от евентуалната политическа нестабилност в страната. Да, и тук е място да добавя един коментар, направен днес от пресконференцията на ГЕРБ, на която стана дума, че коментирано е и реакцията на Европейската народна партия в лицето на господин Манфред Вебер, който е изразил пред своите колеги от ГЕРБ притеснението си от това и е казал, че големият въпрос е този, дали сега в момента страната ще има стабилно добро правителство или ще има неясна амалгама от идеологически несъвместими партии, които не е ясно какво ще правят. Но да, вие казахте, тези неща се коментират на чисто политическо ниво по отношение на в случая на Европейската народна партия. Но дали може да кажете как изглеждат в така през дипломацията нашите резултатите от нашите избори в очите на нашите партньори от Съединените щати, от Русия? Разбира се, много е важно и съм любопитен да чуя вашата позиция. Как тази политическа рефлексия в момента ще даде отражение и на Балканите и по-конкретно на Република Северна Македония? За сега няма и не може да се очаква официална реакция на държавно ниво нито от Съединените щати, нито от Русия, нито от която и да е държава на Европейския съюз. Разбира се, всичките биха приветствали и подкрепили всяко законно избрано българско правителство, защото това е нормалната практика. Между другото, тук си струва да се отбележи един друг аспект, може би. Струва ми се, че прекалено съмнителни са твърденията за уникалността на сегашното правителство, което то излъчва през последно време, че само той има познанията, опита и познанствата да работи с институциите в Европейския съюз. Всеки, който освен по коридорите на европейските институции е влизал в кабинетите, там е неясно, за съжаление, с тъжната констатация, че представителите на българското правителство много по-често предизвикват усмивка, отколкото респект. И още нещо, за съжаление, тезата за изключителната експертиза също не звучи особено убедително от формация, която премести понятието калинка от зоологията в политиката. Що се отнася до региона? Което и правителство да дойде в България на власт по отношение на проблема основния с Република Северна Македония, то е обвързано с резолюцията на българския парламент, която постави ясни рамки в това отношение и която прави изключително трудно намирането на решение. Въпреки всичко това, което би следвало да се случи според мене, е да се ангажира двете страни в политически диалог, в търсенето на решение, защото е ясно, че рано или късно такова решение трябва да бъде намерено, че то може да бъде намерено единствено по пътя на двустранното съгласие. И от тук нататък за мен е от времева гледна точка България по-скоро е губеща страна в отлагането, защото блокирането не води до ежедневно намаляване на броя на гражданите на Република Северна Македония, които възприемат българската позиция, точно обратно, т.е. през тази призма това работи в полза на македонизма. Тоест, вие не споделяте оптимизма, който изрази събеседника преди вас, че този въпрос, нерешените спорове между София и Скопие, господин Юница каза, това ще се реши след изборите, но вие не сте толкова голям оптимист, доколкото се. Аз по-скоро изразявам надежда, че ще започне процес на решаване. Но не е категорично толкова бързо решение, както той очаква. За съжаление, едва ли може да се очаква бързо решение, според мен.
Разбирам. И накрая на нашия разговор възползвам се, че се чуваме, за да коментираме с вас и една друга главна външнополитическа тема от последните дни. Ситуацията в Източна Украина. Тя остава. Остава напрегната. Очакват се разговори между президентите на Русия и на Украина. Говорителят на Европейската служба за външна дейност Петър Стано по-рано днес отправи апел към Русия да се въздържа от по-нататъчни действия в района, които биха могли да изострят допълнително конфликта в Източна Украина. Какъв е вашия коментар? Как очаквате да завърши това напрежение? За съжаление, това е предизвестена ескалация. Въпросът беше не дали, а кога ще се случи. Първо, защото минските споразумения се заобикалят и от двете страни. Второ, защото през последната година в Украина много активно от експерти и политически фигури се лансира тезата, че тези споразумения не работят, че решение не може да се постигне по пътя на преговорите и политическия диалог, че нормандския формат с участието на Франция, Германия и Русия, Украина се е изчерпал и трябва да се замени от друг формат. И още по-съществено, след събитията в Нагорни Карабах от есента на миналата година, когато Азербайджан официално декларира, че пътят за решаване на замразените конфликти в постсъветското пространство може да бъде само военен, в Украина тази теза също започна да набира популярност. От тук нататък най-важно е спиране на ескалацията на напрежението, прекратяване на трупането на войски, руски по границата с Украина, украински, включително и паравоенни формирования в близост до зоната на съприкосновение с Донецки и Луганск. И друго, ролята на Европейския съюз и на първо място Франция и Германия тук ще бъде ключова, но тя не би била успешна, ако Европейския съюз се позиционира като страна в конфликта, а не като модератор за избягване на въоръжени сблъсъци. Тоест, този разговор за избягване на тези въоръжени сблъсъци, въобще разговор за решаване на този конфликт, доколкото разбирам, той би трябвало да бъде воден между Москва и Киев. С съдействието, разбира се, както и до сега на Европейския съюз, много активно. Да. Но първото е да се стигне до разговор, защото в момента дори каналите за диалог са прекъснати. Да, но очаквате ли все пак да има разговор, тъй като президента на Украина очаква да разговаря с руския си колега, и дали един такъв разговор, да, много наивно ще се изрази, би могъл да даде на първо време някаква посока на къде да тръгнат тези разговори за напред? Разговори, някакъв тип диалог очевидно трябва да има. Дали той ще бъде на президентско ниво, е трудно да се прогнозира при сегашната руска позиция по въпроса, но алтернативата на диалога в момента е ескалацията на напрежението, което може да постави и двете страни, а оттам и да въвлече и Европа пред риска от директно противопоставяне и конфликт. Предстои да разберем как ще продължи развитието на ситуацията в Източна Украина. Благодаря ви за отделеното време и за анализа, който направихте за слушателите на Нещо повече. Експертът по международни отношения и директор на Института за икономика и международни отношения Любомир Кючуков. С него коментирахме ситуацията в Източна Украина и за това и това как изглеждат изборите в България на фона през погледа на нашите международни партньори.